Молитва на каещия се. От Свети Симеон, Нови Богослов. Господи, Ти виждаш всичко и няма нищо скрито от Тебе. Макар, че съм дело на Твоите ръце, Господи, все още не върша дела според Твоите заповеди, но поради великото Си безумие върших всяко зло, без да помисля, че Ти, моят Създател и Бог, си колкото добър, толкова и справедлив. И сега, като си спомня за това, се плаши и не знам какво да правя. Усещам Твоето осъждане и не намирам думи на оправдание в устата си. Нямам никакви добродетели и не съм извършил никакво дело на покаяние, с което да заслужа чрез него да ми бъде простено, дори и една празна дума произнесена от устата ми. Дори и някой да има всички добродетели и върши всякакви добри дела, прави това като слуга и длъжник, във всичко това той няма да намери изкупление за греха си. Единствено към Твоята милост прибягвам, защото милостта Ти е по-добра от живота. Грехът е смърт и кой от ония, които с надежда за възкресение са умрели, може да възкреси себе си? Наистина никой. Единствено Ти си, който умря и възкръсна, защото грях не извърши и лъжа в устата Ти не бе открита. И ето, Господи Вседържителю, като извърших много зли дела, аз се кая. Но само покаянието е безсилно да му оправдае. Покаянието е познание на своя грях, а само Твоята милост го отнема. Ти виждаш, Вседържителю Господи, че аз нямам нищо друго, освен тяло. И за мен няма никаква полза от това, че съм оставил своето богатство. Всичко, което съм, е една рана. В мен не е останала никаква надежда за спасение и адът е готов да ме погълне жив. Само Ти може да ме спасиш и да излекуваш страданията на сърцето ми. Твоята ръка може всичко да направи. Тя достига до самите дълбини на бездната и всичко се случва само с едно Твое мигване. Не дръзвам да кажа: помилуй ме, Господи, защото съм недостоен за Твоята милост като човек, който справо заслужава всяка мъка. А Ти, Господи, знаеш всичко. И както знае Твоето човеколюбие, постъпи с мен, недостойния дори и за самия живот. Нека бъде Твоята свята воля във всичко. Амин.